Здравейте! Днес искам да си поговорим за тялото, за усещанията в нашето тяло и защо реших и избрах тази тема. Една моя клиентка и приятелка наскоро ми каза: от понеделник до петък не усещам тялото си. В уикенда знам, че съм уморена, знам, че имам главоболие, знам, че имам сърцебиене, но започне ли седмицата, почти нищо не усещам. Случва ли ви се и на вас? Това състояние би го определила като човек, който има една голяма красива къща с много стаи, но един ден решава да отиде и да живее на тавана, да си направи удобно местенце, оттам да наблюдава света, да се радва само на тази част от голямата си красива и удобна къща. Да, той ще чува тропания, може би от долните етажи. В един момент обаче може би ще има наводнение или ще се счупи прозорец. И тогава ще слезем надолу и тогава ще разберем, че всъщност трябва да обръщаме внимание и да живеем навсякъде, да се радваме и да усещаме всяка една част от тази прекрасна къща. Разбрахте ме. Мястото, в което живеем и което никога няма да напуснем, докато сме тук на земята, е нашето тяло. То е нашия дом, в който живеем и за който трябва да се грижим. Но светът, в който живеем в днешно време, ни кара да сме много забързани, да имаме много задачи, да скачаме от една в друга и да сме тук, на тавана, в ума, напред във времето или назад във времето, но много рядко да сме в момента, да усещаме тялото си и да усещаме какво се случва с него. Той ни придружава навсякъде. Защо се случва така? Защо усещаме и се връщаме към тялото си, когато нещо се причупи, когато нещо ни заболи? Защо толкова сме забравили да му обръщаме внимание и да се грижим за него, когато сме здрави, когато сме щастливи, когато сме добре? И отговор в това идва от начина, по който сме живели, от начина, по който ние самите дори възпитаваме децата си. Защото при всяко падане на малкото дете, първата дума, която той ще чуе: хайде, няма нищо, нищо не е станало, не те боли, ти си голям, ти си силен, ти си смел. И това, което чува детето, е, че то не трябва да усеща болка, че това не е нормално, че е по-добре да си замълчи, да прикрие болката. Когато сме тъжни, когато чувстваме несправедливост, имаме ярост, какво ни казват? Хайде, няма нищо, от теб да мине, ти си по-големия или ти си по-малката, трябва да отстъпиш. И преглъщаме отново не изразяваме емоцията си. Или тъга, която пак прикриваме, пак някой от някъде ни е казал, че не е справедливо, не е правилно, не е точно да споделим. И това не е обвинение, защото нашите родители, нашите баби, ние самите правим най-доброто, на което сме способни. Но това най-добро много често е начин да прикрием усещанията в тялото си. А тялото е това, което помни всичко. Тялото помни всяка тъга, всяка мъка, всяка тежест, всяка ярост. Когато тя не е видяна, когато тя не е споделена, когато тя не е открита, тя се кристализира, тя остава някъде там в нашето енергийно или физическо тяло.
и се натрупва. И докато не я видим, докато не я освободим, тя ще бъде там и с времето може нещо да се счупи. Затова е много важно да се грижим за нашето тяло. Но да се грижим за нашето тяло не само с, което е изключително много важно, с хубава качествена храна, вода, чист въздух, да се движим и да му казваме какви упражнения да прави, как да ги прави, а по-скоро да позволим на тялото си да се изразява. И начинът да освободим много от тези емоции, тези тежести, които са в нас и които ни говорят много често, но ние нямаме уши да ги чуем. Примерно тежестта в сърцето, която усещаме и която е свързана с загуба на нещо или на някой. Тежестта в раменете, която най-често иска да ни каже: носиш твърде много, прекалено е тежко. Или в коленете. Всеки един повик на нашето тяло е зов: чуй ме, разбери ме, видя ме, виж ме. Но ние най-често на тези малки викове не обръщаме внимание. Продължаваме напред, защото трябва да сме силни, защото ни е страх някой да не ни каже, че сме много уязвими, че сме недостатъчно достойни или недобри. А тялото е нашия храм. То е първия, който дава знак и който има нужда да бъде чуто, който има нужда да бъде разбрано. Това е зов да се върнем към тялото си. И ако се питате, но как да стане, бих ви дала 3 основни, много лесни и достъпни вратички или начини да се върнем отново към него и да обръщаме внимание. Първи е чрез дъха. Чрез дъха, който, а не този автоматичния, който ни позволява да взимаме кислород, да дишаме и да издишаме, за да сме живи. А чрез дъха, поставяйки ръка на болно място или просто взимайки секунди, връщайки се към себе си, усещайки дъха в себе си, можем да усетим и тялото си, различните части в него и да го освободим от напрежение, от стрес, дори от болка. Друг начин е с движението, но не с това движение, което е наложено отвън, за да скулптираме нашето тяло, да го направим по-стегнато, по-красиво, по-изящно, по-приемливо за обществото. А просто да го оставим да се движи под ритъма на музиката или по начина, по който на него би му било добре. Може да е просто едно разтърсване, може да е едно протягане, разтягане или забързано движение, което ще му достави удоволствие и ще освободи това, което има да бъде освободено. Друг начин е не само с движението, и с гласа. Можем да се оставим да викнем, да се провикнем, да излезе отвътре това, което е застояло. Аз лично го правя, когато танцувам, освобождавам тялото си с български народни танци, но в същото време тези български красиви провиквания, които правим по време на хората, които танцуваме, това е толкова освобождаващо и не бих пропуснала едно такова събитие за нищо на света. Днес е сряда и ще танцувам с моите приятели и колеги от ансамбъла в Женева. И знам, че не само тялото ще ми каже благодаря, но и душата ми. Ще освободя с виканията, с подвикванията всичко, което не съм позволила да кажа или съм си примълчала. Или просто нещо, което
дори незнайно и неусетно е останало дълбоко в мен и има нужда да бъде освободено. Това са малки стъпки, които всеки може да приложи в ежедневието си и да се излекува, да бъде своя лечител, да бъде своя чистач, лечител на тялото, на душата и да въведе малко повече в хармония по начина, по който се чувства. С това приключвам това пътешествие, този разказ за тялото, което помни всичко и което е най-големият ни лечител, ако знаем да го чуем и да му обърнем внимание. Благодаря ви, че бяхте с мен и до нови срещи!